Здравейте на всички! Викам, взимам ти! За какво е този климатик тук? Calvin Klein Wannabe с полунайк. Бански. Тениска номер 3. Да не се повтарям. От мене има не. Така, модерна работа. Това трябваше да направи близки макрокар. Hello! Здравейте на всички! Пак съм си взела голям апарат от Тему. Може би някъде дадох около 200 лева. И сега ще видим какво има вътре и колко много неща ще върна, защото аз вече я прегледах и има доста неща за връщане. Затова ще разделя видеото така. Едната част са тези, които ще върна. Една част, които мъжа ми трябва да ги прегледа. Още не се е прибрал от работа, така че не знам кое ще върнем. Една част за детето неща, някакви играчки, ако си ги даде изобщо. И една част, която са много готини. Така че започваме. Започвам с нещата, които ще връщам. Най-голямата ми мъка е ето това. Даже не знам има ли смисъл да го отварям. Ето. Тези сладури ги взех, за да мога да си сложа допълнителната карта памет и да имам памет в телефона, защото нямам. И съм много разочарована, защото постоянно трябва да трия, постоянно има някакъв проблем с телефона. Имам отделно карта памет от стария телефон, но Samsung вече не поддържа. Исках да използвам това, за да си сложа старата карта памет и да си прехвърлям файловете там. И сега не мога. И съм разочарована и ще си поръчам ново, защото трябва да намеря някакво решение. В крайна сметка. Така, донище на Бански. Ето така. Не ми хареса. Седеше направо до кръста догоре седеше. Не беше добре положението. И не очаквах да е, не знам, не ми седеше добре, връщаме го. Така, следващото. Бански. Още един. Много добре седеше, но просто ми е малък. Трябва да си взема по-голям. Така. Размера е М-ка. Ето, това е горната част. Как си отива? Горната част. Има си чашки. И долната е много сладко. Като с поличка. С една идея не ми става. Така, следващо. Това е на майка ми Банския. Така, това не мога да го... Я да видим, да. Това е долна част, горна част. Седи малко странно на горната част. Може да ви излизат гърдите, понеже... странно. Но най-голямото разочарование беше това, което се слага като поличка и трябваше да отплата непрозрачно. То направо всичко си се вижда. Така че го връщаме. Продължаваме. С какво продължаваме? Обувки. Това хванах. Обувките не са лоши. Сега аз съм 38,5, 39. Взимам си по-голям номер винаги, просто за да ми е удобно. Станаха ми перфектно 40 номер. Обаче, ето, нищо им няма на обувките. Абсолютно нищо им няма на обувките, обаче някак си ми седяха много детско. И просто не ми харесват, нищо им няма иначе. И каишката, която се завързва около глезена, просто едва ще го закопчая човек. Но аз съм с по-широк глезен. Айде проблема да е в мен, айде. Това е на майка ми, един гащеризон, който... Не знам как да ви опиша. Седи малко като балон в горната част и седи като на клоун. Не знам как да ви го опиша. Не се хареса. Имаме още 3 неща. Това пак е нейно. Рокличка, която има долу цепки. Не мога да ви опиша как седи, но седи много обикновено. Просто е направо за пазар. Пътя е мекичък иначе, но не. От мене има не. И това е, което си бях поръчала за мен. Така, имам забележка тук. Така,
Ето това е горната част, която е късичко. Не знам дали ще се види, обаче тук има една подплата, която е до средата. Можеха за толкова къс плат да направят цялата. Седи много, много ефтинджо седи. И панталончето. Панталон е симпатичен, обаче аз съм си взела М-ка. Така, в корема ми беше тясно. Иначе на другите хора съм сигурна, че ще им стане. Въпросът е, че аз след раждането още не мога да махна корема. Затова според мен така се получава, но дори и да не сте раждали, да имате коремче малко, вземете си елка. Вземете си по-голямо. Аз не съм много килограми, но въпреки това просто беше умалено малко. И последното ми разочарование. Това трябваше да направи близки кадри. Общо взето нищо не прави, не фокусира, аз ще оставя отстрани да видите, не фокусира, всичко е размазано. Има макро, mode и има и wild angle. Не става. Ще ви покажа, иначе много така фенси са го направили. Отваряш, имаш типка, дето си я закрепяш там за телефона, за камерата. Вадиш, ето, в тази кожена кесийка. Така, оп, модерна работа. Отвърташ от тука, имаш и от тука и тука. Само, че тука, да, имаш 800 врътки преди да ти се получат нещата, но въпросът е, че не става, просто нищо не става. Исках да правя близки кадри. Нет. Така, това е с нещата, които ще върна, освен ако мъжа ми не иска да върне нещо още. И сега продължаваме с нещата, които много ми харесват. Взех набързо на детето играчките, защото след малко ще си ги поиска и няма как. Той е на 2 години и половина и много обича да разглобява и сглобява някакви неща. Та му взех ето това. Така, сглобява се, обаче частите са много малко. Общо взето, в момент това са всичките части. Изглеждаха повече, това е положението. Другото, което много обича да рисува, и му взех таблетче, тъй като вече вкъщи е нашарил всичко. Обаче това таблетче нещо не е много хубаво. Чакаме да смениме батерията и да видим дали ще работи. Но е опасно положението. Сега, тук има да заключиш и да отключиш. Явно, ако си нарисувал нещо невероятно и жестоко, трябва да си го заключиш. Продължаваме с някакви джунджурийки. И това, което взех, е огледало. Понеже моето е много огромно, няма къде да го слагам. Така, само че не очаквах, че ще е толкова мъничко. Ето така, напред се застопорява. Ето, видяхте се, страхотни сте. И така се прибира. Следващото, което взех, и сега ще изглежда много грозничко, защото вече съм го подготвила за употреба, но това е кошче. Кохче. Ето, има си пликче. Така, това е кохчето, което, между другото, това се залепи отделно, това се сглобява. Много трудно се слага този капак. Просто паянтова история, но както и да реших да го оставя. Взех си пликчета към него. Не знам колко бройки са. Продължаваме. С какво продължаваме? С много готини неща, които си взех. И най-любимото ми е една бяла риза. Сега едва ли ще се види много добре, обаче е толкова мекичка, толкова готина. Ето я. И надолу е направена така, не знам дали се вижда. Седи страхотно. Между другото не прозира чак толкова. Очаквах, че много ще прозира, но не. И се сетих, че съм взела един корсет пак от Тему преди време. И си заспа перфектно. Трябва, между другото, да се снимам с него. Ето го отпред. Ето отзад.
Като не съм го завързала добре, нали? И отстрани има връзки. И седи страхотно с него. Продължаваме с едни къси гащи за вкъщи. 3 броя. Сега започвам от най-скучния. Чернички, лилави, тигрово-лилави. Мекички са, готини са с една тениска. Слагаш лятото и си. Бански, който се чудя дали да задържа. Пак е емка, обаче сега горнището ми е тясно. Показвам. Какво показвам? Показвам долнището. Такова изглежда като рипсено. Ето. А това е горнището. Отзад е с закопчалка. И ми е тясно. Малко де обаче ме дразни. Сега си викам, защо трябва да ми е неудобно, като може да ми е удобно? Все пак един живот живеем, за какво да се мъчим? Аз едно време се мъчих. На токчета, на това ми е тясно, това ми е тясно. Сега като ме фана нервата, без. Така, любимите ми чехли. Значи изкарала съм сигурно няколко лета, поне 3-4 с едни чехли, които не помня откъде си ги бях взела. После видях същите в мола. Почти същите бяха, не? И оттам си ги купих, обаче ми изчезнаха. И сега ги видях в Тему. И си викам, ала ще си ги взема, защото другите вече, а пък ми бяха супер удобни, отиваха си на всичко. И викам, взимам ги. Ето ги, най-обикновени чехли. Удобни, с ластик, обуваш и излизаш. После евентуално ще покажа как седат. Така, сега продължаваме с нещата на мъжа ми, които, между другото, ги проверих и изглеждат доста добре. Плътта е супер, може би ще му станат, но сега ще ви покажа какви са. Пропуснах нещо. Ето тези чехлички. Те са подобни на миналите, само че са с камъчета. Сега, на мен не ми бяха много удобни, тук ми бяха тесни, но както казах, аз съм тук при мен е по-широко, а пък тук бяха на това второто по-широки. И стърчеше. Тук, примерно, това се е махнало. И се усеща лепилото, в смисъл, че могат да се мърдат камъчетата, обаче майка ми супер много си ги хареса, удобни са и взе си ги. Така, сега продължаваме вече с нещата на мъжа ми. Той има 3 тениски, 2 чифта бански, чорапи и гащи. Сега гащите няма да ви ги показвам, нали? И какво друго? Един колан. Ето тениската. Елка, много мекичка, супер готин плат. Остава. Поне според мен, ако му стане де. Тениската. Calvin Klein Wannabe. Супер. И пак на всички път е много хубаво да не се повтарям. Тениска номер 3. Чудесна. Бански. Тези бански. Банските са XL. Бузите са L. Мамо, снимам. Продължаваме. Ето банските. Това не знам за какво е този климатик тук. Така, чорапи. 1500 бройки с полунайк. И ето този колан, не знам дали се вижда. Няма да го разпищовам този колан, защото не знам, мъжа мога да не го хареса и аз не мога да го правя после пак, за да го върна. Аз съм много стриктна. Просто като трябва да се връща, трябва да е в изряден вид. Както аз искам да го получа, така го връщам. Това беше от мените му. Така че ако ви е харесал клипа, ако ви е бил изключително важен и интересен, може да се сабскрайбнете
да ми харесате клипа, да натиснете камбанката, да ходите да пиете едно кафе и да се върнете, ако много ви харесва. Ако не, живи, здрави и това е. До скоро!